Ние имаме решение по този въпрос и то много отдавна взето на нашия най-виш форум между две конференции на Националния съвет. Решението е не за един вот, а за вотове. И добре обосновано. Така че ние ще подкрепим вота, ще гласуваме против правителството. Разбира се обаче с нашите мотиви. С нашите аргументи, с нашите мотиви. Уважавате ли решението все пак на БСП? Нож гърба ли го приема? Ами да ви припомня хронологията, вие ще кажете какво е. Хронологията беше, че ние направихме една среща на ниво заместник-председателя на парламентарните групи, уточнихме темите, след което направихме една среща с лидерите на двете парламентарни групи и същия екип, на който уточнихме каква ще бъде темата, но не в детайли. И направихме работна група от двете парламентарни групи, която трябваше да изработи мотивите и темата на вота с точност дефинирана. Между Коледа и Нова година не бяхме потърсени, след Нова година също. Днес разбрахме, че БСП вчера на свой форум са взели решение да внесат вота сами. И днес госпожа Нинова уведоми господин Карадея за това тяхно решение. Това коментирайте. Вие преценете това действие какво е. Аз изкушавам да кажа, че това действие доказва правотата на думите на господин Доган. Именно думите на господин Доган отказали БСП да внасят вота с вас, излезе от изявлението на госпожа Нинова. Че не са готови думите да управляват. Думите на господин Доган са снимка на ситуацията политическата в страната. Те не предизвикват тази ситуация, а те са констатация каква е ситуацията. Тук се изкушавам да кажа, че защо доказват правотата, това действие защо доказва правотата на думите. Ако нямаш опозиционна култура, ако нямаш култура в опозиция, коалиционна култура в опозиция, много трудно би могъл да имаш такава в управление. Аз вие съгласен ли сте, че наистина няма алтернатива на управлението в България? Такова нещо господин Доган не е казал. Четете внимателно думите. Господин Доган каза други неща. Ще преосмислите ли поведението? Ние още не сме ги видели. Това ще предопредели ли ваша позиция за напред при евентуални следващи покани на БСП да обсъждате следващи вотове на недоверие? Ние ще гласуваме, нямаме достатъчно депутати да внесем самостоятелно вотове. Но всички вотове на недоверие, които ще бъдат внесени, съобразно нашето решение, ако не вземем друго, ще гласуваме срещу кабинета, но пак повтарям с наши мотиви и с наша обосновка. Благодаря, че никой от партиите не е готова да управлява в това. Това е друго. Това не означава, че няма алтернатива. Това не означава ли, че няма.